Здравейте, мили момичета! Знаете ли какво всъщност означава мускулната треска? Когато започнем да активираме заспалите мускули, те се натоварват до степен, така че малките влакънца вътре се разкъсват. И тогава тялото ни сякаш казва време за ремонт и започва да възстановява тези мускули и ги прави по-силни и по-издръжливи и готови за още по-големи предизвикателства. По същия начин и за живот. Понякога трябва да преминем през трудности и мускулна треска на душата, за да достигнем следващото си ниво. Да разрушим старото, за да направим място за нещо ново и по-добро. И знаете ли какво? Това винаги си струва усилието. Ако днес усещате умора от вчерашната тренировка или от житейските упражнения, през които преминавате, приемете поздравления. Това означава, че растете, ставате по-силни и се приближавате към най-добрата си версия. Напишете в коментарите, коя трудност или предизвикателство в живота ви е направило по-силни. И не забравяйте, болката от днес е нашата сила за утре. Продължавайте напред. А ако искате да научите как да изградите сила, както физическа, така и емоционална, и да направите следващата голяма стъпка в живота си, свържете се с мен за безплатна консултация. Заедно ще намерим вашия път към успех. Очаквам ви и до скоро!